това, което направих, се нуждае от насърчение. Поне моето да го имат. Всеки един от нас има една светлина вътре в себе си. Реално ние сме звезди. Ние сме направени от малки прахчета звезди. Защо го правиш това? Това е защото, миналата година, точно по това време, всички бяхме по било почти цялото време. Истина е. Един човек наистина да се чувства, че наистина се справя с обстоятелствата, където са пред него, трябва да позволи на тази светлина отвътре да грее. И аз просто взех много да танцувам по огледалото и си погледнах един ден и си казах: "Хей, ю! Коста!" Си каза: "Коста тук, хей!" И едно нещо, което аз исках да постигна с марката Bumbook, е това да помогна на хората да се чувстват и да се усещат като звездите, които са. Светът трябва да черпи от това нещо. Това е самочувство, което всеки човек трябва да има. Както всеки един предприемач, опитвам да измисля някакви интересни начини. Да създам интерес към марката и към думата Bumbook. Това са Bumbook, а това беше и Фрея, която не знае какво се случва. И такова нещо до сега аз не съм виждал представено пред публика, особено пък в някакво предаване. Видях предавания като България търси талант, като една възможност, за да може да покажа на света това послание, където имах в главата, когато първо започнах марката Bumbook. Моята цел за това изпълнение беше всички, като гледат в момента, за 2 минути да си забравят всичките проблеми. Аз като гледам какви тела имате, не само, че не забравих за проблемите си, но те чувствително се увеличиха. Аз го създадах това, за да радвам други хора. Аз искам да кажа, че тази работа хич не е лесна. Иска се вкус, иска се турави идеи. Той поведе група от почти непознати мъже и ги накара да се развихрят по гащи и чорапи на сцената на България търси талант. Аз търсих хора, където реално искат да съвършенстват себе си и да станат най-истинското си аз. Колкото и да бяхме и все още сме новобранци, и беше доста забавно. Хареса ми чувството да се състезавам, да побеждавам. Особено чувството на победа, който не го е изпитал, няма как да го разбере. Изживяването беше доста интересно. Първият, който намерих да се съгласи, беше Вико. Здравейте, казвам се Виктор, на 30 години. Реших да се занимавам с мода, защото мисля, че това е моето предизвикателство. Още от малък го усетих. Колкото по-късичко, толкова по-стилно за мен стои. Обичам, примерно, купува се едно яке и ако ти се вижда коланчето, стои по-стилно. Вико има едно такова виждане към нещата, които той сякаш може да предсказва бъдещето от към стил. Бях на 16 години и си казах, че дрехите са моето предизвикателство и започнах да се обличам по най-различен начин и след това то всичко си тръгна по мет и масло и заради това от няколко години реших модата да го превърна и в професия. Благодарен съм, че успях да дойда тук в София и да започна да се градя като личност, защото това исках, докато живях още в Русе. Вторият човек, който намерих, беше Адаша Мишо. Занимавам се рехабилитация, понеже ми е страстта. От малък съм около рехабилитатори. Те са ми примера, те са ме лекували, са лекували баща ми, хората около мен. Желанието аз съм човек, който лекува, желанието аз съм човек, на който хората могат да се облегнат. Човек с знанията, човек, който е с уменията, той е с цяла способност. Не знам дали сам си оценява колко е готин. Не съм особено екстровертна личност. Всеки нов контакт за мен е тръпка. И също е единственият, който има някаква танцова история. И всъщност преди вече 3 години, 2 години беше да и нещо, се записах на танци, изцяло заради сестра ми и от тогава малко или много не съм спирал промишлени стилове, било то хип-хоп, някакъв други модерен танци, всичко, което правя горе, всичко, което правя като мъж, остава да бъда отговорен за него.
било то в любовен живот, семейен живот, финансово, активно за себе си, за други хора. Аз трябва да бъда отговорен и сигурен в това, което правя на 100%. Третият човек, който запознах, беше момче от Пловдив. Аз съм масажист. О, браво, ти ми трябваше. Знаеш как ме боли гърба. После малко да поразмачка малко. Интересното, което е, имам чувство, че съм в някакъв американски филм, онези филми, където има някакъв супер обикновен човек и почва да си мечтае да е някаква супер голяма звезда, танцова звезда, само където аз никога не съм си мечтал да съм танцова звезда, но така, аз съм главният герой във филма. Аз мисля, че всеки един от нас, където сме от групата, е главният герой в този филм. Защото като цяло от самото явяване аз не мислех, че стигнем до по-надалече, камо ли до полуфиналите. Може да знаете. Момчето с зелените гащи да ме изчака! Искам само да ми помачка, боли ме гърба. И това, което харесва много за момчето, е, че той е много отворен към нови идеи. Той дори добавя към идеите. Много е готина идеята, много е шантаво, много е приятно, много е забавно. И наблюдавам как всеки един от тях става по-добър в това, в което се хванахме да правим. Това нещо много го виждам в Филип, примерно. Значи предизвикателството в момента е да се представяме на ниво в шоуто. Аз странжливия съм инженер. Вдъхновяват ме хората, които са успели в сферите, в които се занимавам, било то професионална сфера, спорт. Той, Филип, е много атлетичен, като много се старае да е свръх човека. Значи, аз като цяло нямам мечти, аз имам цели. Преминал съм през няколко спорта, раста във всяка сфера, в която се занимавам. Освен това, чисто интуитивно ще усетим нещо много велико и това са белите чорапи. Много ми хареса. По едно време осъзнах, че трябва да намеря някой с поне някакъв опит на сцена и точно тогава се запознах с Виктор. Той е актьор. Актьорското майсторство много добре се отразява на самия човек. Той се развива по този начин. Повече да мисли, защото когато играеш, ти трябва да измислиш как да го направиш и продължаваш да мислиш и просто ти развива и начина на мислене. Това е наистина нещо, което много обичам. Да се надяваме и другите хора да го оценят. Ние се запознахме чрез Фейсбук и просто искаш ли да отидеш в България, търси това, тя се някакво добре, окей. Когато правиш нещо с любов, ти водиш това нещо до перфекционизъм. Като режисьор винаги искаш да работиш с хора, които приемат твой фидбак и го изпълняват. Виктор е един от тези хора. Интерпретира примерно дадени реплики или дадена хореография по неговия начин и след това наистина те изслушва на твоите впечатления и ги прилага. Като за актьор, това е едно нещо, където е много важно да притежава. Мисля, че в актьорското си майсторство не ми е проблем чак толкова егото. И през годините се промених, защото се случиха така 2020 много неща. Занимавате се професионално с... Забавляваме се. Мога тук да цитирам Анди Уорхол. Той казал, че в бъдещето всеки ще е известен за 15 минути. И той се оказа прав с факта, че вече медията е толкова обширваща и навсякъде, че за да прочупиш всичкия този шум, трябва да направиш нещо наистина различно. И освен всичко останало, мисля, че ще дадат един много хубав пример на хората, които увесиха на Сове през миналата 2020. Ами аз цял ден бях по било тогава. Страхотно, браво. Поздравления за идеята. Мале дух, свеж въздух, най-после някой готин, усмихнат на българска телевизия. Това хора, приятели! Браво!